Доста е някой като вземат пръчките и се слушнят живота с още два крака. Само че е бил глобал таче? Да. Доволен ли си от него? Аз си го сложих му друг короми, така в стена. Да, иначе не бях. Още от първия ден не става за никога. Роко как веднага се изтяга в момента, в който спре за момент. Да, кажи нещо на камерата. Нещо на камерата. Точно така, това си искаш. Къде чак трябва да стигнем? Ами ти има ни човечета. Да стигнем баш. Да. Нямам представа къде трябва да стигнем. Има ни човечета. Хайде. Там долу има Малевица.